Позицията на Българското външно министерство относно споровете между София и Скопие и последни новини от срещата на министър Захариева със специалния представител на Скопие Владо Бучковски. Две момчета и едно момиче бяха открити застреляни в апартамент в центъра на Варна. Какви са версиите на разследващите? Рекорден брой излекувани пациенти от COVID отчете здравният министър, а правителството отпусна 22 милиона и 280 хиляди лева на Булбио за ваксини и обновяване на лаборатории. По света и у нас 18 започва. Добър вечер. Външният министър определи като деликатна в фазата на отношенията ни с Северна Македония. Екатерина Захариева прие специалният пратеник на Скопие Владо Бучковски и след срещата си с него подчерта, че България не е налагала вето на преговорите за членство в Европейския съюз на съседите ни. Бучковски призна, че доверието между двете страни е нарушено. Бившият премиер на Северна Македония Владо Бучковски пристигна в София по-малко от седмица, след като правителството в Скопие го назначи за специален представител в България. Пред госта си българският външен министър Екатерина Захариева е потвърдила подкрепата на страната ни за европейската интеграция на Република Северна Македония, както и готовността за намиране на устойчиво и трайно решение на отворените въпроси в отношенията между двете страни. Искам да подчертая, че неправилно това се нарича вето, защото това е неодобрение на преговорната рамка. Няма съмнение, че, за съжаление, понастоящем се намираме в деликатен етап от своите отношения. И двете страни изпитваме разочарование от това, надявам се. И разочарование съответно и поради факта, че преговорната рамка не беше одобрена към този момент. Както е добре известно, в основата на нашата позиция стои неизпълнение на договора от 2017 година. Специалният пратеник на Скопие Владо Бучковски определи разговора си с Захариева като конструктивен, отворен и приятелски. Убеден съм дека я уверивме и министър Захариева и незиниот тим дека сме решителни во намерата да го имплементираме договора за приятелство и соработка. Барам инструменти, ако тоа е патната карта, роудмеп, патоказот, верувам дека тоа ќе може да биде алатка каде што ќе ги мериме достигнувањата во периодот кој предстои. Признаваме дека е нарушена довербата. Според Бучковски, двете страни вече трябва да се гордеят с постигнатото от съвместната работа, вместо да спорят за миналото. Заедничката история не може да ја промениме нити јас, нити господи Захариева. Но можеме да ги промениме работите во делот на инфраструктурата, заедничките капитални проекти, посилната соработка во образованието и науката, посилната соработка во културата, посилната соработка во правец на сближување на двата народа. Екатерина Захариева припомни, че условията на България са ясни вече от 18 месеца и те не са променени. Външният министър изрази очудването си от вчерашната позиция на правителството в Скопие и припомни за какво настоява страната ни. Прилагане на договор от 2017, пътна карта по неговото приложение като част от него, спиране на претенции, деклариране отново за претенции за македонско малцинство в България. И по отношение на езика при прилагането от 2017. От външно министерство излязоха с позиция, в която заявяват, че на този етап проектът на преговорна рамка не съдържа гаранциите, от които нашата страна се нуждае, за да даде подкрепата си за нейното одобряване. България ще продължи конструктивните си усилия и по време на следващото председателство на Съвета на Европейския съюз. Изразява се още съжаление, че през последната година Република Северна Македония е заложила на дипломатическа и медийна кампания за дискредитиране на позициите на страната ни, като многократно пред обществото е била представена невярна информация по отношение на българската позиция. От външното ни министерство призовават още правителството на Република Северна Македония да се откаже от манипулативната теза, че България оспорва правото на самоопределение и идентичността на гражданите на Република Северна Македония или правото им да наричат езика си както пожелаят.
Пред специалния пратеник на Скопие Владо Бучковски, вицепремиерът Красимир Каракачанов е изразил недоумението си от продължаващата антибългарска риторика от страна на редица медии и политици в Република Северна Македония. Мнозинството в парламента даде ново название на 24 май. Празникът вече ще се казва Ден на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност, а не както досега Ден на българската просвета и култура и на славянската писменост. Предложението е на ВМРО. Социалистите обявиха, че промяната на името на 24 май не е в дневния ред на обществото, както и че премахването на славянската писменост от него чертае разделителни линии не само с руския, но и с други народи. Тройно убийство потресе Варна. Жертвите са две момчета и едно момиче. Те са намерени застреляни в апартамент в центъра на града. Наш екип единствено спя да разговаря с приятелката на единия от убитите. Повече за жестокото престъпление и за версиите на разследващите ще разберем от Нора Бочева. Нора, какво научи до момента? Добър вечер. Жестокото тройно убийство е станало зад мен, тук в апартамент на първия етаж в жилищна кооперация на улица Македония 105 във Варна. Живеещите в блока са чули няколко изстрела и веднага са сигнализирали, подали са сигнал в полицията. Апартаментът, в който е извършено тройното убийство, е бил отдаден под наем. Това, което със сигурност се знае, е, че убиецът е познавал своите жертви, но как е влязал в жилището? Тепърва се ще се уточнява. Както и сами може да видите, в момента районът е отцепен, а полицията продължава с огледите на място. Единствен екипът на БНТ във Варна успя да разговаря с приятелката на единия от убитите. Според нея причина за тежкото престъпление е причината е ревност. Подробности вижте в следващия репортаж. Апартаментът бил нает от български гражданин. При него често идвали приятелите му чужденци. През последните дни там живеело и момичето обект на ревност. То се криело от бившият си приятел, за когото по неофициална информация се предполага, че е извършител на престъплението. Живее два блока по-надолу. Той е гадже на... Тя го остави, всъщност. Той е постоянно заплашва, че ще убие и така нататък. Беше от... Имам... Запис имам от крещенията му, тук скандали имало. Иба да търси, да дърпа. Малко преди стрелбата в апартамента е имало 4 души, 2 мъже и 2 жени. Когато стрелецът влиза в жилището, едното от момичетата успява да избяга. Момичето едното избяга през тераса, не знам кое е момиче. Съседи заявиха, че са чули няколко изстрела и са подали сигнал на телефон 112. Те казаха, че в апартамента често са ставали шумни партита и се е налагало да търсят съдействие от полицията. Гърмежи до 3-4. Чужденец беше този, който държи под наем апартамента, а другите влизаха и излизаха. От Варненската окръжна прокуратура заявиха, че самоличността на убитите е установена. Те са двама мъже на 40, 41 години и на 23 годишна жена. Иззети са огнестрелни оръжия, бойни и газови, които са приправени за бойни, както и множество боеприпаси. Единият от убитите е от Варна и е известен на полицията. Българският гражданин е криминално проявен за хулиганство през 2004 година. Разследването продължава. Предстои да бъдат направени съдебно-медицинска и балистична експертиза. Премиерът Борисов е готов да даде примери и да се вакцинира срещу COVID-19. Първи обаче ще се вакцинират хората на първа линия и възрастните. Днес правителството отпусна 22 милиона и 280 хиляди лева на Бул Био за нова производствена линия за БЦЖ ваксини и за реновиране на лаборатории. Здравният министър отчете рекордно излекувани пациенти. Подробностите от Николай Минков. Ограничителните мерки дават резултат, натискът върху лечебните заведения намалява, броят на излекуваните расте, отчете здравният министър. Националният план за вакцинация върви по график. Изготвят се списъците на медиците на първа линия, които ще попаднат в обхвата на първа фаза на вакцинирането. Подготвена е системата за посрещане на първата ваксина. Теоретично очакваме тя да дойде в началото на месец януари. Премиерът заяви готовност да бъде вакциниран срещу COVID-19. Готов съм и първо, но че казвам, щом ми дойде ред, се вакцинирам.
минават включително и артистите, които са по театрите, те станали ли готови за някакво тема с първата линия, защото тя трябва да върви едновременно. Доктори, възрастни хора, полицаи, артистите на първа линия и от всички останали заставаме с колегите, вакцинирате ни, когато ни дойде ред, за да се пасима от такива приказки, които може да има. Премиерът посети фирмата Булбил, която получи днес над 22 милиона лева от кабинета. С тях ще се изгради нова допълнителна производствена линия за БЦЖ ваксина, ще се реновира лабораторията за производство на човешки кръвни продукти и ще се възстанови производството на антитоксични серуми от конска плазма. Премиерът изтъкна, че освен солидарното финансиране на ваксините срещу COVID-19, правителството подкрепя българските лаборатории. Кабинетът отпусна 2 милиона и половина за ремонт и доизграждане на църкви и храмове. Премиерът заяви, че освен грижа за здравето, трябва да се укрепва и вярата на хората още повече, че наближават светли празници. В тая пандемия, в тая финансово-икономическа криза, действително упованието на хората в Бога е изключително важно, затова благодаря и затова се водиме винаги от тези си действия. Да е в името на Бога, в името на доброто на хората и да направим така, че хората да могат да си семействата, да могат да отидат на църква. Епископ Поликарп благодари за подкрепата на държавата към църквата. Почти една година в тези тежки условия, в които се намираме, църквите не бяха затворени, а бяха отворени. И хората наистина се укрепваха в своята надежда. От 20 до 26 декември свещеници прекарали COVID, ще влязат болниците, за да благославят медици и пациенти. Инициативата е на патриарх Неофит. Кабинетът отпусна и 65 милиона лева за образование и наука. С близо 17 милиона от тях се подпомагат 2257 училища за противоепидемични мерки и 42 центъра за специална образователна подкрепа. Това ще позволи да приключат нормално, без дефицити, бюджетната година от една страна, от друга страна ще позволи да закупят допълнителни устройства за осъществяване обучение в електронна среда, пречистватели за въздух, заплащане на интернет на ученици и учители. Други 33 милиона се дават на БАН и висшите училища за финансиране на обектите от Националната пътна карта за научна инфраструктура. Окончателно допустимият извънреден труд може да бъде увеличен от 150 до 300 часа годишно. Това решиха депутатите с промени в Кодекса на труда. От БСП са категорични, че това отнема права на работниците. От ГЕРБ и ДПС им отговориха, че това е манипулация и лъжа. Ето как протекоха дебатите. Увеличаването на часовете за извънреден труд от БСП определиха като лобизъм и възможност за експлоатация от работодателите. То не се пише отнемаме трудовите права на работници, а па така подмолно, тихичко се казва увеличаваме възможността до 300 часа. Не се пише отнемаме трудовите права на работници, а па така подмолно, тихичко се казва увеличаваме възможността до 300 часа. Председателят на парламента Цвета Караянчева даде пример от работата си като инженер, че понякога за да се изпълни поръчка в срок, но материалът е дал дефект, се налага да се навакса срокът с извънреден труд. Тогава, точно този момент е в защита на работниците. Тогава трябва да има сключен договор между тях за регламентиране на тези допълнителни часове, за да може законово тези средства да се платят. Така че, уважаеми колеги, не изопачавайте нещата, не говорете манипулативно, и не правете внушения, които рано или късно ще се върнат като бумеранг към вас. Председателят на Социалната комисия Хасан Адемов припомни, че в кодекса остава в сила забраната за извънреден труд, както и ограничението за до 150 часа извънреден труд. И какво се променя? Това, което се променя, забележете, със съгласието на работниците, с колективен трудов договор, извънредният труд в определени случаи да бъде разрешен до 300 часа годишно. Абсолютна лъжа е, че се отнемат права на българските работещи. Срокът за сумирано изчисляване на работното време, от което зависи и заплащането на извънреден труд, вече ще е 4, а не 6 месеца. Излекуваните от COVID през последните 24 часа са рекорден брой, над 3400. Новите случаи на заразени са 3980, което означава, че близо 41% от направените 9715 PCR теста са положителни. Данните, знаете, са на единния информационен портал.
Общопрактикуващите лекари очакват повече информация за ваксината срещу COVID-19 преди да започнат да я препоръчват на своите пациенти. Според Националния план за имунизация, GP-тата ще се включат в процеса на по-късен етап, след като приключи вакцинирането на хората, работещи на първа линия, лекари, полицаи, педагози, социални работници и възрастни хора в специализирани заведения. Държавният здравен инспектор доктор Ангел Кунчев заяви, че вече се подготвят списъци с медици в болниците, които биха се вакцинирали. Включваме от Пловдив Мариела Хубинова, за да разберем какво мислят личните лекари по темата. Добър вечер! Добър вечер, Нора. Личните лекари у нас са малко над 4100. Те обаче ще трябва да вакцинират повече от 30% от българското население, а именно това са пенсионерите, както и около 500 000 души, които са по 65 години, но пък имат хронични заболявания. След наша проверка стана ясно, че някои от джипитата в Пловдив вече са започнали да звънят на своите пациенти, за да проверят техните настроения относно вакцинацията и евентуално при желание да ги запишат в списък на чакащите. Пред самите лични лекари обаче има и доста неясноти, които те се надяват да станат ясни до края на тази година. Вижте още в репортажа. Доктор Костадин Сотиров е председател на Сдружението на общопрактикуващите лекари в Пловдив и се грижи за повече от 1100 пациенти. Запознат е с Националния план за имунизация срещу COVID-19, но вижда участието на лекарите най-рано през февруари или март до година. Когато се прави масовата имунизация на около 2 милиона, 2 милиона и половина възрастни хора на 65 години и на тези, които са с хронични заболявания, макар и по-млади, там вече е нашето място. Правилното съхранение на ваксината извън хладилниците със специална температура също е важна информация, която джипитата очакват. За другите ваксини те използват битови охлаждащи устройства с температура от 3 до 5 градуса. Ако позволяват такова съхранение в рамките на 3 до 5 дни, може, като ще направим предварителен списък с хората, които ще се имунизират. Тук с определен час те идват, отваряме флакона и имунизираме. Пациенти на личните лекари вече се интересуват от новата ваксина. Аз съм съгласна. Не, нам и две да ми сложат, ако става въпрос. А други смятат, че вече са защитени, защото са изкарали инфекцията. За сега не. Защото съм минал. Имам антитела още в момента и за това. Направихте си тест? Да. Според доктор Ангел Кунчев, интересът към ваксините от страна на лекарите, които работят в болниците, е различен. На места желаящите са 20-30%, а на други почти на 100%. Доста хора се опасяват, биха искали да имат повече информация, биха искали да има повече данни, повече опит с ваксината. Достатъчно информация, според мен, изтече, за да е ясно, че изследванията, които са правени с ваксината на над 40 000 души, показват много добри резултати. А да не говорим, че през това време страни, в които започна имунизация, също ще понатрупат опит, ще имаме вече и сравнения. Медиците, които не желаят да се вакцинират в началото на имунизацията, ще могат да го направят и на по-късен етап. Хора с сериозни алергични реакции не бива да се вакцинират с препарата на Pfizer и BioNTech, заяви Британската агенция за лекарства и здравни продукти. Предупреждението идва след два случая на алергични реакции при вакциниране вчера. Двамата пациенти се възстановяват, случаят им се разследва. Двамата пациенти са здравни работници с тежки алергии, носили са си писалки с адреналин. Получили са анафилактичен шок малко след поставането на инжекцията и сега се възстановяват. Подобни случаи не е имало при клиничните изпитания. Разгледахме два случая на проявена алергична реакция. Знаем от обширните клинични изпитания, че подобен ефект не беше известен, но на базата на сегашния ни опит с уязвимите хора, отправяме предупреждение към групите, определени за вакциниране с приоритет. Предупреждението на британския регулатор да не използват ваксината е към хора с тежки алергии към лекарства, храни и ваксини. Израел получи първата си доставка на ваксина срещу коронавирус. Десетки хиляди дози от препарата на Pfizer и BioNTech пристигнаха с товарен самолет на летището в Тел-Авив. Вярвам в тази ваксина. Очаквам да получи необходимото одобрение тези дни и искам израелците да се вакцинират. Искам да дам пример и смятам да съм първият вакциниран в страната. Израелските власти планират да започнат имунизацията на 20 декември.
Избраният за президент на Съединените щати Джо Байден представи сътрудниците си в областта на здравеопазването и обеща подобряване на ситуацията с коронавируса. Маски, вакцинация, отворени училища – това са целите ми за първите 100 дни, каза Байден. Този екип ще помогне да получим най-малко 100 милиона ваксини. Най-малко 100 милиона ваксини в ръцете на американците през първите 100 дни. Байден смята да задължи американците да носят защитни маски във федералните сгради и обществения транспорт. Доктор Антони Фаучи, директор на Института по инфекциозни болести, става главен съветник на Байден по въпросите на пандемията. Важна информация за пътуващите до Гърция от Външно министерство. Гръцките власти няма да изискват бързи тестове за водачите на товарни камиони на входа на граничните пунктове по суша. За тях не се отнася и 10-дневната карантина. Освен това, за товарните камиони продължава да не се прилага ограничението за преминаване само в часовата зона от 7 до 23 часа. Запазва се изискването за представяне на QR-код. Ще има ли пробив в преговорите за търговско споразумение между Брюксел и Лондон? Отговорът се чака от посещението на британския премиер днес в белгийската столица. Борис Джонсън отива, за да говори очи в очи с Урсула фон дер Лайен, с която ще имат работна вечеря. Срокът за постигане на договореност е 31 декември, а преговорите стигнаха до задънена улица. Сега от Брюксел включваме Десислава Апостолова. Деси, добър вечер. Ще могат ли двамата да договорят? Говорят компромис. Добър вечер. Очаква се към 9 часа българско време да започне вечерята между Борис Джонсън и Урсула фон дер Лайен. Дали двамата ще успеят да договорят нещо? Все още всички са скептични по този въпрос. Днес германският канцлер Ангела Меркел каза в Бундестага, че не може да гарантира, че до утре, до срещата на върха, ще има споразумение. Дори Джонсън и Урсула фон дер Лайен да постигнат политическо споразумение, ще трябва преговорите да продължат. Така че все още има време за постигане на споразумение. Междувременно утре на срещата на върха друг важен въпрос предстои да се обсъди от европейските лидери. Бюджета на Европейския съюз. Днес Полша съобщи, че е склонна на споразумение с останалите държави. Знаете, Полша и Унгария налагат вето за сега на бюджета. Деси, благодаря ти за включването. Две седмици преди Коледа британската кралица Елизабет II беше домакин на прием в двореца Уиндзор. Събитието беше в чест на работниците и доброволците, които са на първа линия в борбата срещу COVID-19. Това беше и първата публична изява на кралицата, заедно с престолонаследника принц Чарлз и останалите членове на кралското семейство от месеци. В Уиндзор беше и оркестърът на армията на спасението, който изпълни няколко коледни песни. Финалът е за невероятната Мерил Стрип. Тя за пореден път доказа, че никога не е късно да опиташ нещо ново. Стрип засне уникален филм, заедно с не по-малко известните Кандис Бърган и Дайан Уист, базиран на книга, но без адаптиран сценарий. Сюжетът, популярна писателка, изиграна от Стрип, ще получи голяма литературна награда по време на круиз. Има право да вземе със себе си трима души. Действието се развива на круизен лайнер, който наистина пътува от Нью-Йорк към Европа, а заради липсата на реплики, почти всичко е пълна импровизация. Известният Стивън Содърбърг е режисьор на филма. Как ще приключи това вълнуващо пътешествие, ще стане ясно на 10 декември, когато е премиерата. Остана ми да ви кажа да гледате предаването още от деня с Поли Златарева днес. Приятна вечер и довиждане!